Тази година Денят на Европа 9 май за България ще бъде по-специален, защото сме председатели на Съвета на Европейския съюз. За втора поредна година под звездите всички софиянци и гости на столицата ще имат възможността да се насладят на специално подготвено 3D мапинг шоу. Подготовката за прожекцията започна още преди няколко дни. Миналата година фасадата на Царския дворец в София оживя, за да разкаже историята „Европа, твоят дом“. Тази година друга емблематична за България сграда, Министерският съвет, ще бъде обагрена в звук и светлина. Тази година шоуто е посветено на Европейския ден на културното наследство. Като преминаваме през нашето общо културно наследство, разказът е много интересен. Дядо и внуче, които си говорят и които преминават през историята, културата на нашия континент, застигам до днешния ден, деня, в който всички ние можем да направим нещо за една положителна промяна. Филмът и тази година е с продължителност 13 минути. В рамките на 1 час от 21.30 до 22.30 историята, озаглавена днешният ден, ще бъде разказана 4 пъти, за да може да достигне до повече хора. Основното послание на прожекцията е насочено към ценностите, които ни обединяват, както ни обединява и Европейският съюз. Мотото е, че наобщо историята така или иначе преминава през това как малкото внуче е посветено в съвременното рицарство от дядо си. И не си говорим за ценности, които ни събират заедно общо в Европейския дом. Това може да звучи малко банално дори, ако искате, но ви уверявам, че наистина представено като светлинно и звуково шоу-спектакъл е изключително впечатляващо. И посланието, разбира се, е, че имаме едно общо културно наследство и едно общо бъдеще. Вечерта на 9 май временно движението в района на площад Независимост ще бъде спряно. Всички онези, които не могат да се насладят на светлинното шоу в центъра на София под звездите, могат да го гледат на живо на интернет страницата на Европейският парламент в България и на тяхната страница в социалната мрежа Facebook.